Започват новините на БНТ в 9. 2-годишният Мехмет от Якоруда, който изчезна за 24 часа, все още е в социалната служба в Разлог. Детето не е разказало нищо за случилото се. Йорданка Бакалска следи случая. Сега включваме с подробностите кога детето ще се върне от дома. Добро утро! Добро утро. Все още не се знае кога Мехмет точно отново ще бъде в дома си. Очаква се това да се случи през днешния ден. Заедно с него в социалните служби в Разлог е и неговата баба. Детето е в добро състояние, контактен, разговарял е с баба си, направени са му изследвания, резултатите от които ще станат ясни малко по-късно. Продължава и разследването по случая, за да се установи как момчето е изминало разстоянието от 12 км до мястото, където всъщност беше открито вчера. Според неговия спасител, именно горския служител Мерза Клечов, е напълно възможно момчето и само да стигне до мястото, тъй като над къщата, която виждате зад мен, има горска пътека, по която момчето може да измине неголямо разстояние, около 2 км. Подробностите за това, как беше открито момчето, вижте. И го фанах вече гушна го в ръцете, в колата, го откарах в бунца. При полицаите. Това е зал система. Изпълнява се служебните задължения. Гледам малкия. Спирам, гледам го боско, подниче розовки панталонки. Свалих моя шуцер, якето, облекло го, свалих моите чорапи, обувах го. И това е. Отпускането на мерките у нас ще доведе до увеличаване на случаите с коронавирус. Най-голямата спешна болница в страната се готви за най-тежкия сценарий. Това каза в денят започва директорът на Пирогов професор Асен Балтов. Според него, връщането на драстичните мерки от пролетта не е вариант. Безспорно обаче мерките трябва да се затегнат. Това отпускане, което беше много така сериозно и неглижиране на състоянието, в което е COVID-кризата по принцип в света и в Европа, ще даде своите, за съжаление, лоши плодове и следващите поне 15 дена очаквам да има сериозно увеличение на случаите. Данните на единния информационен портал за разпространението на коронавируса показват, че близо 6% от изследваните са с COVID, което е ръст в сравнение с предишните дни. 290 са новите случаи, които са установени за денонощието. Направени са 4859 PCR теста. 744 души остават в болница, а 146 са се излекували. Още 6 са починали през последните 24 часа. 12-класник от езиковата гимназия Ромен Ролан в Стара Загора е заразен с коронавирус. Случаят е потвърден на 24 септември. Класът на момчето е под карантина от 20 септември заради потвърден друг случай. В училището е установен и преподавател с COVID, а в Казанлък ученик в 7 клас от средно училище Екзарх Антим I също е с положителен резултат. В училището не се въвеждат допълнителни мерки, защото ученикът е под карантина и не е посещавал учебните занятия. И от света карнавалът в Рио се отлага. Събитието трябваше да се проведе през февруари до година, но беше отложено заради пандемията. Организаторите за сега не могат да се ангажират с алтернативна дата. Местните власти от своя страна също не са се произнесли и дали уличните шествия са разрешени. Събития като карнавала в Рио са кошмар за вирусолозите и здравните институции заради голямото струпване на хора. Бразилия е втората най-засегната от COVID страна в света след Съединените щати, както по брой заразени, така и по брой смъртни случаи. Президентът на Съединените щати ще признае резултатите от президентските избори на 3 ноември. Това обяви на брифинг в Белия дом прес-секретаря Кейли Макинани. Изявлението беше направено след като Тръмп отказа да поеме ангажимент за мирно предаване на властта, ако загуби. Доналд Тръмп изрази съмнение в честността на вота. Според него, гласуването по пощата предполага измами в полза на демократа и негов опонент Джо Байден. Още проверена информация може да намерите на нашия сайт bntnews.bg и на мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето. Хубав и спокоен ден!